Често ме питат, има ли сметка да се сложат солари. Има, и то голяма. 20 панела са на площ от 40 квадрата. Имат мощност от 10 кВт и на теория могат да произведат 11 МВт часа ток на година. При правилно разположение и баланс между мощност и потребление, заедно с 18 кВт часа батерии, те реално могат да добиват 8-9 МВт часа ток. Това е приблизителното годишно потребление на еднофамилна къща. Такъв комплект струва около 12 000 лева и може да спестява по 2000 на година, т.е. по 160 на месец. Изплаща се за 6 години и то при сегашните цени на тока, а при въвеждането на пазарните и значително по-бързо. Доста банки предлагат кредитиране за такава инвестиция. Ако сега за ток и отопление харчите примерно 3000 на година, бихте могли да спестявате 2/3 от тях. Това е достатъчно, за да изплатите кредита за 8 години, като просто харчите за месечни вноски парите, които сега плащате за енергия. Само че няма да ви плащат нарастващите цени на тока, а след 7-8 години инсталацията си остава ваша и произведеният ток чиста печалба. Гаранцията за производителност на панелите е минимум 25 години, а застраховката е 40-50 лева на година. Накратко, ако човек има къде да инсталира солари и батерии вкъщи и не го прави, значи е достатъчно богат, за да си позволява цял живот да плаща растящите сметки за енергия. И все пак да поясня, не съм банкер и не се занимавам с продажби на панели и батерии.